Разкажи ни за страхотния рекорд, който постави миналата година край Приморско. Ами, това е един рекорд, който от много години съм си мислил да направя. Какво представлява за зрителите да обясним, защото не всички разбират? Ами, това представлява въртенето през крило. Е една много... Тоест в един момент, да, даже в доста моменти от летенето, крилото е под теб. Да, изисква се много голяма концентрация и издръжливост. Защото всичко се случва с огромна скорост и получаваш много голям шок от претоварването. Просто дори лицето е така, ти се смачква. Представи си всеки път на всяко завъртане, все едно те удира нещо силно. Все едно получаваш апъркът в главата. Добре, защо го правиш? Ами не, то физическото е специфично и мога да свикнеш. Хора, знаеш, дърпат камиони сами, даже се закачат по странни места. Тоест натоварването ти се явява специфично и свикваш, а иначе го прави заради емоцията, просто е невероятно. То ти се струва все едно на сън, просто толкова нереално да се въртиш така с крилото. И аз от години исках да направя този рекорд, само че докато дойде моя момент, бройката беше толкова голяма, че нямаше възможност да го пробвам в соло вариант. Нали? Той има този вариант е сам да се въртиш, в момента то на един приятел 570 пъти близо. В синхро вариант беше 120 само и решихме с Петър да го направим, защото имахме възможност да скочим. Да, всъщност това беше в синхрон, не беше сам. Да, имахме възможността да ползваме този самолет Антонов, който ни дигна на 4000 метра и тия 4000 метра стигнаха на мен лично за 260 завъртания, Петър направи 180 и ние сметнахме бройката само, която беше на Петър, 180 завъртания заедно се. Ти каза, че не е имал възможност да го направиш сам, защото трябва да чакаш някакви списъци от кого зависи това нещо. Сам мога да го направиш, ако те дигнат поне на 6-7 хи метра, защото мой приятел направи 560 нещо от 6400 метра близо. Така че да скоча аз от 4 да се пробвам, ще забия в земята. Не няма ми стигна височината на правя тази бройка. И другото, което е, трябва да имаш много добро крило, защото тази фигура преди време, ние като направим и 5-6 или 10 завъртения, бяхме герои. Защото крилото беше супер нестабилно, играе, подскача, колапсира, сгъва се, моят изненада, неприятно, случват се аномали и беше много сложно. Сегашната екипировка е супер стабилна и буквално може да не го гледаш, си почиваш и да си играеш телефона, нали? Но аз, когато летях миналата година на морето за този рекорд, бях с много устаряло крило, като концепция и въобще като живот. Просто нямах по-подходящо в момента. И то е било рисковано, така да беше да. Абсолютно ентусиазиран опит. И реално аз дори мои приятели, които са прави, този приятел, който е направил 560 завъртния, той не си е коригирал крилото дори 50 пъти. А при мен ми се наложи на всяко завъртене да го коригирам, което може би е друг световен рекорд, който само аз и вода. И беше много екстремно за мен, защото когато трябва да коригираш и трябва да гледаш крилото и при корекцията се получава къмшичен момент на изстрелване на крилото, а тебе главата вече ти е отворена и не можеш да си задържиш врата. И главата ти прави едно такова удряне назад, което ти изкъртва главата, разбираш. Когато е стабилно крилото, ти не го гледаш, не си отваряш врата, заключваш и врата и фактически не понасяш тия удари в главата. Мен е това, което просто ме изтощи и ме натовари най-ново, че трябваше да го гледам постоянно и на всеки оборот да го коригирам. Което за мен си е голямо постижение и вярвам, че ако има кой да ме дигне на 7000 метра, ще направя спокойно 600 завъртане. Така като слушам, доста рискове си поемал. Да, но те са били преценени с план Б, с подготовка. Значи това е всъщност най-сладкият момент в живота. Когато поемеш някакъв риск, но знаеш, че ако той те постави в ситуация, ти можеш да се справиш в тази ситуация. Добре, реално, в конкретния случай как реално, ще да се справиш? Реално то е риск да изпробваш своите възможности, които ти трябва да знаеш, че имаш. Да, реално не е съвсем риск, защото риск е ако нямаш план Б, а ние имаме винаги план Б, когато правим тия работи. Какъв беше твой план Б при този скок? Еми ние бяхме над водата, така че дори да стане нещо, ще се разбия по-меко. Имам два парашута, имахме две моторници, дори кмета на Приморско кръжеше с една от моторниците долу под нас. Всичко беше окей. Okay. Единствено нещо, което не беше, даваше риск на изпълнението, че крилото ми беше много зле и имаше доста силен вятър, който правеше въздуха по-нестабилен. Всичко останало беше супер. Колко опасно може да бъде летенето с парапланер, примерно ако го сравним с скачане с парашут? Ами двете могат да ти костват живота, но при парапланер е много щадящо, защото дори да не знаеш какво правиш и да си напълно самук и да си някаква нинджа, шансовете ти да оцелеш е 50 на 50. Защото парапланера
едно махало, една люлка, където ти мога да падаш от хиляди метри, но в последния момент, ако направиш правилен мах, няма дори да си озелениш, просто ще докоснеш и ще стъпиш меко. По същата логика, от 3 метра, ако направиш един остър завой и гмурнеш, мога да се размажеш. Така че параплана е много му влияе метеорологията. Значи параплана, ние летиме над планини, дерета, скали, прелитаме стотици километри, където всичко се сменя и условията, и трябва много знание. Парашутизма, опасното е, че падаш без нищо и трябва да се отвори един парашут, който да те спре. Ама условията всеки път са супер елементарни, ти си на едно поле, имаш места за кацане. Така че ако знаеш каква екипировка ползваш и ако е сгъната правилно, скачането с парашут е доста по-безопасно. Ти предпочиташ парапланера? Не защото е по-опасно, просто е по-голямо приключение. Там мога да наистина да се запознаеш с природата и с много неща. Парашутизъм е една силна тръпка. Аз имам смешно сравнение, не знам дали за по телевизията. Парапланер е приключение като любовта. Скачането с парашут си е секс. Или като ядене. И двете ти трябват. Все повече хората избират за подаръци скачане с парапланер, такива по-екстремни неща. Забелязва ли си такова нещо в България? Да, между другото, то е цялостно това развитие и съвсем нормално, защото достъп е елементарен, безопасно е, не е скъпо, специално в България, може би едно от най-евтините места в света. И много често хората идват на големи групи и това се разраства и се надявам един ден да е разпознат спорт. Такъв какъвто е бил на времето в България, сме имали много високо развит парашутизъм, безмоторно летене. Държавата е дала мило и драго, в момента те ни питат какви сме въобще, не ни знаят кои сме. Има и хубаво в това, защото пък сме напълно свободни да си правим каквото си искаме, нямаме шефове и регламенти, нали? Но аз се надявам един ден спорта да намери по-голяма подкрепа, най-вече заради младите. Коя е най-голямата тръпка, която си изпитва в този спорт до момента? Най-голямата тръпка в летенето с парапланер. Това е може би, когато за първи път направих тази фигура, аз имах чувство, че съм се превърнал в някакъв бог. Просто чувство беше божествено. Или когато за първи път видях Хималайте или Каракорум в Пакистан. Може би в Пакистан най-много се докоснах до магията на този спорт. И защото с тази екипировка, тази турба, която имаш, ти мога както да летиш на едно малко зелено баирче, така мога и да прелиташ огромни разстояния и Хималайте мога да прелетиш и така нататък. И това ти дава наистина усещане да разбереш каква възможност ти предоставя. Колко дълъг е бил най-дългият ти полет? Най-дългият полет ми беше в Пакистан именно. Прелетяхме голям район от Северен Пакистан, 9 часа продължи полета. 200 км прелетяхме и това беше един огромен коктейл от емоции, страх, възторг и всякакъв тип емоции. Просто в един такъв полет минаваш през всякакви състояния. Какво ти предстои в близко бъдеще? Предстои ми в близко бъдеще да си завърша сезона в Европа, който винаги много ме е забавлявал. Имаме редица шоута и състезания и след това ни предстои да пътувам отново до Намибия, ноември месец. И за до година ни предстои да посетим Австралия, най-вероятно, или Нова Зеландия. А какво искаш да ти се случи? Искам да ми се случи така, че да мога да си организирам нещата, да се занимавам и с нови работи, които вече ме влекат, като скачането с костюм. Леле, ти даваш напред. Да, те са неща, които съвсем естествено идват. Те не са сложни, но човек колкото повече има респект и отношение към тия работи, му трябва толкова повече време да навлезне. И това е интересното, иначе ако не те е страх, ти ще разбереш, че всичко е много елементарно и просто няма да има какво да правиш. А къде е границата? Границата е ако мога да направиш нещо от 1 до 10, да не го правиш винаги на максимум, а да го правиш примерно на 7, но със стил. Няма ли опасност да си повярваш много и да започнеш да предприемаш доста рискове? На земята често ми се е случвало, защото ние тук сме свикнали, това е нашата среда и някак сме изгубили през вековете развитие и сме изгубили респект, но във въздуха сме доста отскоро и независимо колко готов и надъхан се чувстваш и здрав, винаги си доста преди оптималните ти възможности. Във въздуха просто респектът е по дефолт.